Здравейте, приятели, отново! След дълга почивка реших да дойда днес с този красив модел за Коледа. Модела е на Семра Ергюй, където и благодаря за хубавия модел. За Коледа, както казах, ще го оплета. Ще направя и за момиченци дни, малки терлички и за момченци. И ще кръстя модела Мама, батко и аз. Така, надявам се да ви хареса. Ще се опитам да плета по-бавно. Тук съм си направила една бримка. Преди малко се опитах да плета, но светлината ми не беше добре. Направила съм си бримка и започвам. Правя 24 синджирчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 бримки. 24 синджирчета. Така. От всяко синджирче изкарваме по една бримка. Това ни е първата бримка. Тук първата бримка, тук да покажа. Ето тук, където ни излиза бримката, не я прескачаме. Следващото синджирче мушкаме и изкарваме бримка. 2, 3, 4, 5. Сега ще увелича малко. Така е по-добре. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 и в последното синджирче 24 бримки. Забравих да ви кажа, след малко ще ви покажа с кой номер плета терличките. Връщаме се назад. Това ни е първата бримка. Вземаме конче, изкарваме